Ето, приятели, днес ще съдим моркови. Ще ви покажа по какъв начин ги съдя аз и как. Ще се върна след малко, като правя място, където ще ги съдим. Приятели, така се скопаете с върха на мучката и трябва да са на 5-6 см под земята без смината на тези моркове. Тъй, че ще се върнем по-късно, да се скопая вече тази, тъй, че до после. И ето, приятели, редовите са изкопани. Само остана да сложим морковите, семената на моркови. Както виждате, ако се чуете за какво ми е тая трива, и като ги наседа и като ги заровя, да ги покрия с трива. Това е като един вид, като тревата изсъхне, като се разложи, става един вид като тор. И ето по какъв начин съдим морковици. Те не очаква да са толкова семена, колко кила ще излязат от тия. Но тук пише, че... Ето, приятели, вижте тук какво пише. Аз не им разбирам много, ама... Сега каза, бе. Ще изле... Каза, че от там 100 М2, каквото и да значи, не го знам. 15-16 см, 300-400 кг моркови ще излязат. Те са луди, които излязат 400 кг моркови. Ние репички ще съдим и то... Ко? Ела насам. Приятели, после ще има втора част, ама тя няма да е с моркови, естествено, ще е с разсад на репички. И тъй, той не ми трябва, после ще го фърлям. Ела, към реда малко. По-надолу ела, бе. Снимам в момента само реда да знаеш. Добре, само. Хотели са слага, бе? Така, ръсим по малко така. И те с 300-400 кг само в тюля ще ги посееш. 300-400 кг няма да изляза. За това ще имам за другата година, естествено. Една година имах... Чакай сега, че тук ръснах малко отстрани, то ще полигна сега тук. Една година, приятели, не знаете какво бях направил. Имах едни пъпеши. И сипа цялото пакетче на едно място. Не, бе. Миналата година те Миналата година. Да. Дето имах един пакет моркови, имах пак. И съм го зарязал горе. И аз минах с косачката и той се пръсна по земята и... Този дете зад камерата минал с косачката през него и го разбил. И сега миналата година имаше листа на моркови в Райграса. Ама... Не мога да отговоря. Чай да по-назад да се виждаш. Защото съм ванял моркови там. Ма имаш такива листа на моркови. Толкова си останат хора, другата година ще ги донасея тях. Що? Специално тях. Разбирам си ги взел пакета. Да си ги знам, бе, да не си ги знам, не ги закупа. Защото, както ма знаете, аз съм нещо много губи работи. И тъй. Така, сега елате камерата, ела на края малко. Това ще ги заровим. По 5-6 см пръст трябва да има газ. Над тях. Хора, вижте, и тук са семките. Ей тук. Акъла... Те до толкова са стихнали, бе. Какво? Не знам. Изобщо не мина акъла до всякак се съдат моркови, ма... Ви дах един човек и те ги съди. Дай, да вземат да поникнат, бе. Пак ще и нещо. Че аз помагам тук. Ти държиш камерата и ти... Малко не е рупа, чай стара. Ти ги хвърля вътре. Но тя хвърля. И какво ще правим отгоре сега? Сега, така. Тъпчим. То май зададе курсачка. Виждате ли, вчера виждали ли сте? Гнусна работа. Що го хващаш къде гнусна работа е?
За голяма газа. Дано да не ми издадат мравките, да не ги изнесат, те си, ще стане тогава с проблем, ще има. Матка, видим колко много буби има. Има наистина много боби хора. Ей, там е една. Играйте сега юмруци на морковици отгоре. Айде, имаме един дарой, да? Те да кажеш, че ни дарой. Хора, ако не сте виждали картофи се стават горе и само я видите живота. Задави ли я, бе? Що га си косачката и ти бе, пумпал? Ми сега е пали, как не знаеш. Сигурно я задавя ометка. Вижда, не е свършил бензина. Как разбра, че не е свършил бензина? Даже Какво? Да, метко, тя понякога сама слиза. ти не го знам толкова. Моя, аз 15 000 пъти, като се качвах нагоре, ръчката ми падна. Тято за самоходния режим пада. Така, приятеля, след малко да ги заровим естествено, ще се върнем да ви покажа процеса на стрелата. Тъй, че сега, ако обичам, спи на пауза, после ще... Ето, приятели, сега това е заровено, почва... Сега зарая, помощника ми зарая другото. Я? А мене не му се може. Розен ли са? Хора, още не Тоест вчери. буба там, ама махни беше издесет Не минути. виждам, дей. Аз ли съм също? Ето я, тази буба. Приятели, ще такива гадни буболички има. Аре, ма. Ще приятели. Хора, ако се чудите кой е махал тревици от тук, аз. Защото много ви кадърно лечи се. Хора, значи сега да ви покажа какво се прави тук с тази стрела. Тази стрела. Абонирайте за канала. Да, защото ще има още такива видеа. Ръсим отгоре. Така обилно, защото... Корени. Ако държа малко на криво камерата, извинявам само. Тъй. Ръсим обилно, защото да може като изсъхне тази стрела, един вид да прави почвата си едно. Там ко беше, забравя го сега. Един път да кажа нищо умно и пак се стъпях. Тика с кошницата, то трябва да падне. Тъй, сега тази стрела, като се разложи тая трила, приятеля, и ще е един вид като Тор, ама няма ли така Тор, каква беше сега, купешка, ами ще е домашна се едно. Те да го кажем. Ето вижте сега.